Здравейте на всички, казвам се Георги Захариев. Малко ще разчупа като цяло обстановката, атмосферата, като най-младия от всички кандидати. Помолих за презентация, да ми я пуснат, да мина по няколко точки, за да видите. Смятам, че това ще е доста по-добре за вас. Искам да ви попитам като цяло, мислите ли, че български футбол се развива в правилна посока? Чувствате ли, че вървим на прав път? Това, което бе свършено последните години, смятате ли, че е правилно, че е достатъчно? Говори се за плавен преход. Да не бързаме, да внимаваме, да не счупиме системата. Ако тук стане в момента един пожар, вие плавно ли ще излизате или ще бързате да тичате навън? Българския футбол, къщата на българския футбол гори. Ние не трябва да правим нищо плавно, а трябва много бързо и рязко да взимаме решения за промяна в българския футбол. Сега ще ви покажа няколко неща. Понеже се говори за програми, години, цитират се някакви статистики, сега ще ви покажа програмата на БФС 2005-2024. Това е времето, в което Борислав Михайлов бе президент на Футболния съюз. Така. Секунда. Назад. Така. Ето програмата на Българския футболен съюз последните 20 години. Това са всички държави, които граничат с България. Няма нито една, която да не се е класирала на голям форум. Абсолютно нито една. Виждате за какво говориме. Искате ли да продължиме по този път? Тази програма, която е много успешна. Всичко много добре върви. Така. Не знам къде е оставено, не хваща. При вас ли е? Къде е флашката? Тук ли? Окей. Така. Плавен преход. Казах вече за плавния преход. Какво искате плавно да се класираме на световно първенство през 2268? Това ли е плавният преход, който трябва да направим? Хора с опит. От кого трябва да се научи, на какво трябва да се науча точно? Да не печеля нищо, да не се класирам никъде. По-скоро бих се научил какво не трябва да се прави. Понеже това доста ни се говори. Някои от кандидатите няма ли опит, не знае ли какво да правят. Тези, които имат опит, какво направиха? Нули. Така. Обединение. Защо не сме се били обединили? Къде е обединението? Сега ще ви кажа аз какви обединения съм направил, как съм ги направил и какво обединение вие трябва да търсите. Защото не може да се обединяваме на база интереси, взаимоизгода, схеми, далавери, обаждания късно, кой за кого да гласува. Сега ще ви покажа какво обединение трябва да търсим ние. Насам. Окей, съжалявам, по-назад, мърдам се. Ето го Андрея до мен, не знаех, че ще е тук. Заедно с Боби Станков. Той е част от Футболния съюз. Боби Станков беше част от Футболния съюз, вероятно е в залата. С тях направихме една страхотна кампания за деца, лишени от родителски грижи, когато Боби също беше част от Футболния съюз. Обучихме треньори, които работят с децата в домовете, защото там също има треньори по физическо. Дадахме им лицензи. Ето пример как може да се работи заедно и да се обединяваме, но по проекти, програма и идеи. Ето ви още едно обединение. Лъчо, който е отзад, един от най-големите двигатели на всичко, което се случва в Футболния съюз. Още доста преди да стъпи в Футболния съюз, заедно с брат ми, бяхме на гости при него в Кьолн, снимахме документален филм за работата на академиите в Германия. Ако не сте го гледали, 2 часа и половина документален филм, страхотен. Ето това обединение трябва да търсим. Още обединения. Мартин Петров. Правихме с брат ми семинар относно обучение на методисти, защото разбрахме много отдавна, че трябва да има такова обучение в България. Мартин дойде и ни увежи. Това е методиста на Атлетик Билбао, главен методист. Мартин прояви интерес, прояви разбиране, дойде, слуша, иска да се развива. Обединихме се в такава кауза. Ето ви още едно обединение. Ето ви още едно обединение. Стилян Петров. С брат ми организирахме посещение на деца в Англия. Няколко мача трябваше да изиграеме. Помоли го за съдействие за матч с Астън Вила. Знаете ли какво стана? Извади телефона, обади се и след 3 минути имахме оговорени 2 мача с Астън Вила. Искате ли такъв човек да е в Футболния съюз и да помага на вас, на всичките? Или не? Така. Още едно обединение. Няма го човека. Павел Колев. LimeChain е една от изключително успешните български компании в работата с блокчейн технологии. Направихме един проект, който да е към FIFA, на базата на блокчейн да се извършват всички операции, така че вие
тренировъчни компенсации, всички тези неща да минават през блокчейн, криптовалути и така нататък. За съжаление, след като Павел Колев си тръгна от Футболния съюз, нямаше с кого от висшето ръководство да говоря на тема блокчейн. С висшето ръководство на Футболния съюз може да говорим за блок маса, но не за блокчейн. Виждате отзад. Така че... Колега, времето ви изтече. И последно, добре, въпросът ми е тук. Молбата ми, бъдете смели. Зная, че доста от вас вече са решили за кого да гласуват, но зная, че има хора, които се колебаят и хора, които не харесват нито един от големите, от фаворитите. Две молби. Първо, гласувайте. Без значение за кого, защото миналия път в момента се водят дела точно заради присъствалите, но не гласувалите. Така че задължително, моля ви, гласувайте, ако трябва, пуснете мен, като не подкрепям никого. И все пак, ако искате, оставам този път възможност да гласувате. Ако прецените, че има нужда от хора като мен в българския футбол, може и мен да ме подкрепите. Благодаря ви. Успех! Днес заставам пред вас, убедени от общата ни страст към футбола, с надежда да спечеля вашата подкрепа за програмата, която моят екип и аз сме подготвили. Вие ме познавате като човек, който не се е отказал от трудностите, който вярва в силата.